Книгата «Войната на буквите» описва малко познат и много противоречив период от балканската история. В това сказание на буквите има по-малко от всички, но са направени и предположения, които макар и логични поставят под съмнение много от написаното в българската история. Сюжетът разказва за най-малкият син на цар Симеон, Баян, годината е 927. В прачно подземие живее образован изгнаник, който ще разкаже историята за избора между любовта и обречеността пред дълга. История за тайнствената азбука и за скритата сила в нея. Баян пораства и се влюбва в една жена, която му е забранена и любовта им е обречена, но това няма да го спре да я обича. Съхраняването на кирилицата е дело, което не просто предизвиква гордост. То предопределя народопсихологията ни. В него обаче има намесена мистика, която остава неразбулена и до днес. Кой е черноризец храбър и каква е скритата сила на буквите? Това е тайна, която преобръща съдбата на хиляди, предрешава битки и дарява неземни сили. Людмила Филипова споделя – Надявам се романът ми да разбули загадките и недомлъвките в родната история, да припомни забравеното и да разкрие неразказаното за величието и силата на азбуката, която с хиляди жертви сме опазили и дали на света. Българицата е сред най-старите важни и уникални писмена, а историята и е епична. Светът обаче още не я познава, защото ние самите не я помним, не разказваме. Затова ни питат защо пишем с руски и гръцки букви – Книгата Войната на буквите е вълшебна история за великите дела на българите.